Проекта за опазване на мозайките почнахме с събирането на камъчетата. Тези малки мозаични парчета, те бяха навсякъде в паметника. Събрахме ги, документирахме ги и ги съхранихме. След това направихме цялостен анализ на мозайката и нейното състояние, като веднага след това всъщност изчистихме самия паметник, който беше потънал във всякакви строителни отпадъци, за да може да се работи. След това, всъщност, самите реставратори бяхме тук на терен, бяха 18 реставратора от 4 държави, с екипи от България, Германия, Швейцария и Гърция. Работихме тук на терен, като успяхме да стабилизираме всички застрашени мозайки, както от вътрешния, така и от външния мозаичен кръг. Някои от изпадалите тесари са безвъзвратно загубени. Те се търкаляли по земята дълго време. Някои са вдигнати от минаващи хора, влизащи в паметника. За нас е важно, че те са съхранени и за в бъдеще всички варианти за всички възможни подходи могат да бъдат реализирани. Нямаме намеса в мозайките, в творбите. Имаме просто едно стабилизиране на актуалното състояние, за да може да се запази до момента, в който вече има цялостна концепция за сградата, покрив и цялостна реставрация. Навесът е специален с това, че той по никакъв начин не докосва стените. Изключително беше сложно да направим конструкция, която да издържи на метеорологичните условия тук, да не докосва стените и да пази изкуството в сградата. Продължаваме в момента и с поставянето на страници. Това са текстилни платна, които ще пазят от дъжд и от сняг и от навявания, най-вече мозайките, за да може да са напълно сухи и защитени през зимата.